професор доктор Гюлнихал Юздемир. Добре дошли в Код Хелп ТВ. Добре заварила. Днес вие сте наш гост и ще си говорим за онкохематология. Много съм щастлива, че приехте поканата ни и сме при вас. Онкохематологията е много важна специалност, в същото време е доста тежка и трудна. Първо, защото се занимавате с онкоболни и второ, защото вие работите много с малки деца. В същото време, вие сте работили в Австрия, Англия, Америка, а сте толкова млада. Благодаря. Беше ли трудно за вас да изберете тази специалност? Някога съжалявахте ли, че сте избрали точно нея? Хубав въпрос. Както казахте, в детската онкохематология се грижим за здравето на деца до 18 годишна възраст и по-специално заболяване на кръвта и рак на кръвта при децата. Някои от тях са тежки заболявания като рака на кръвта. Други са по-обикновени заболявания на кръвта като анемия, занижени кръвни показатели и заболявания. В Турция няма много специалисти в тази област. Малък е броят на колегите, които се занимават с онкохематология при деца и младежи. Налага се да се мине през много дълго обучение, защото онкохематологията е много трудна специалност. Това са болести, които трудно се лекуват. Аз, откровенно казано, не съжалявам. Мисля, че ако трябва да започна от начало, ще избера същата специалност. Защото е неописуемо чувството, което изпитвам при подобряване състоянието на болните след проведено лечение. Това е нещо, което по никакъв начин не може да се купи. Колкото и да е трудна, обичам професията си. Добре. Върху лечението на кои онкохематологични заболявания работите тук в болница Лив? Както ви казах, работим едновременно и със случаи на онкоболни и на болни с обикновени заболявания на кръвта. При децата раковите заболявания се срещат по-рядко. Не е нещо, което често лекуваме. Най-често ние се занимаваме с левкемия или рак на кръвта в детска възраст. Освен това, занимаваме и с различни видове тумори. При децата има различни видове тумори, които се променят с времето. Понякога се откриват признаци на рак на гърдата или на белия дроб, но в детска възраст за нас това все още не е рак. За нас в тази възраст са по-важни туморите над и в бъбреците, туморите на черния дроб, рак на костите. Можем да ги открием при децата веднага след момента на раждането. Но с възрастта този тип тумори се променят. Лечението на този тип заболявания в болница Лив могат да доведат до промяна на картината. Сред тях най-трудното е лечението на левкемията. Левкемията е най-често срещаното раково заболяване при децата и лечението му продължава изключително дълго. Продължава около 2 години. Но при децата лечението на левкемията е доста успешно. В нашата болница постигаме 80-90% успеваемост в лечението на левкемията в детска възраст. Разбира се, това е успех постигнат през годините. Процентът на излекуваните деца болни от левкемия е много висок. Това естествено ни прави много щастливи. Болшинството от нашите пациенти оздравяват. Да, по повод на успехите ви, аз участвах в Алип Експо и там професор доктор Тираджа Джакан каза, че вашите успехи са толкова големи, както в една от най-развитите страни. Достигнали сте ги? Да, има издадени статии по този въпрос. Действително, лечението на левкемия в детска възраст в Турция е толкова успешно, колкото и в напредналите страни. Ние следваме протоколите, използвани в Америка и в Европа. Това е много важно. Прилагаме стандартно лечение по един и същи начин. По този начин следваме и новостите в това лечение. Имаме шанса да използваме новите лекарства. И това важи не само за лечението на левкемия. Знаете, че при различните видове тумори хирургията заема много важно място. В нашата болница има много добри хирурзи в техните области. Особено в областта на ортопедията са постигнати много високи резултати. От една страна са успехите на хирургията, от друга страна успехите на химиотерапията. От трета страна е лъчетерапията. При някои заболявания се налага лъчетерапия. Имаме много добро отделение по лъчетерапия. Апаратурата ни е съвсем модерна и нова. Много добре са обучени специалистите, които я използват. Имаме много известни лекари. В крайна сметка това е екипна работа. Не се грижи само един човек, а цял екип от специалисти участва в лечението на рака в детска възраст. Добре, но каква е причината за такива тежки заболявания при децата и то в толкова ранна възраст? При възрастните казваме, че има генетичен фактор, но също така е много важен и начина на живот. При децата не е възможно да има толкова силно влияние на околната среда. Задавате ми много хубав въпрос. Това действително е много важно. Семействата ни питат точно това. Защо децата им са с рак?
Понякога се случва при новородени бебета. Както казахте, факторът на околната среда е изключително важен. И с годините той става все по-важен. Едно дете обаче няма особено силна връзка с околната среда. Днес, за съжаление, в световен мащаб не са изяснени причините, поради които децата се раждат с ракови заболявания. Смята се, че генетичните фактори и факторите на околната среда влияят по един и същи начин. Но на практика не винаги е така. В някои семейства има висока ракова заболяваемост. Когато разпитваме болни, установяваме, че и при неговите предшественици имало същото раково заболяване. При тях има влияние на семейните гени. Има генетично влияние. Винаги правим проучване дали някой от семейството не е бил с подобно онкозаболяване. В този случай генетичното отделение не идва на помощ. Не подминаваме факта дали онкозаболяването не се среща в семейството.